Коста хора, аз съм Николай и днес ще правим видео с... искам да ви... просто искам да ви кажа, че тениската да си дете яко, обаче не е червената, обикновената, защото струва 40 лева. Защо? Анти, да ни кажете, обяснете ми, ако гледате това видео, защо толкова е скъпо. Знам, яко е, но да. Ама и тази буза може би не е направена от вас или е направена, обаче не сте я показвали. Само че тук е много слънце. Чакайте да отидем с Янка, да ви покажа сега тениската. Ето я. Вижте да сдете яко. С тази буза много ми хареса, която струваше 20 лева, за да разбира се. Но пак поне е буза. Първата буза на Анти Студио имам, човек. Или по-скоро не бузата, която е тяхна, обаче е да сдете яко, да. А пък втората ми тениска след това ще бъде да не ти дилеме. Искам да ме е другата, с мечката. Обаче бяла, тя сигурно струва пак 60 лева. Обаче, да, не ме интересува, ще ми я купи. Но тя ще ми бъде последната за Анти Студио, повече не. Само да не ти дилеме, да ми сдете яко. Важното да е вън, не, защото твърде много бузи са ни. Да. Страшен си също ще се купа. Страшен си ще купа, когато стана голям. На 17-18 години ще купа тази буза. Ако дано да имам пари. Чай, че аз изобщо не гледах към камерата. Да. Ей така изглежда. Не знам как снимки, да правят снимки в YouTube. Затова, по-скоро аз май трябва да имам общност, обаче май не съм известен, не знам. Пишете в коментарите дали защо нямам общност, защото заради общността, ако нямам общност, няма да мога да качвам снимки. За жалост, защото сигурно не съм известен. Да, не съм известен. Сигурно 15-16 мисля, че вече си по-известен, обаче още съм 12 абоната, сигурно от една седмица. И да, аз пък бола. Ще да кажа, така блуза ще да кажа. Седно вие сте блуза, да. Но, да. Да, хора, това ще бъде видеото. Само да ви покажа блузата как изглежда. Ако беше червената, сигурно от Анди ще кажете, браво, най-накрая още един човек да си купи тази блуза, ама не, защото тая пак става, обаче не е реалната. Добре, аре, може да се абонирате за канала с кабаката. Ето, за последния път показвам, че има и други видеа с нея. Когато ходим на басейн, сигурно ще се болюча нея. С банските обаче ще бъда. А от мен, щях да кажа приятели, но айде, от мен приятели, чао!